Ако имаш затруднения с свалянето на килограми и обмисляш да добавиш кардио в твоята тренировъчна рутина, то гледай това видео до края. Имам един въпрос към теб. Кое е единственото задължително условие, за да може ти да сваляш килограми? Точно така, това е да се намираш в калориен дефицит. Графиката тук показва именно това. И това, което виждаме, че повечето хора, които прибягват към кардиото като инструмент за сваляне на килограми, те нямат представа какъв е техния енергиен баланс. За да влезем в дефицит, ние трябва да имаме предвид колко калории горе-долу изразходваме на дневна база и когато имаме това предвид, да определим какъв да бъде нашия дневен енергиен прием. Ако липсва тази информация, кардиото само по себе си то няма да ни помогне най-вероятно с нищо, защото да кажем, че изгаряме 200 калории от кардио на ден. Ако обаче ние сме в калориен излишък и приемаме повече калории, отколкото изразходваме, с 500 калории, то тия 200 калории, които изгаряме евентуално от кардиото, биха направили така, че ние бихме скачвали една идея по-бавно килограм.